Здравейте всички от Xbox, здравейте, аз съм един пичага. И тук при мен е аз, Dragon 4. Коста! Нищо не става. Ето извън ефира си направих глупостите, храна, това, честно. Ето ми ги броните, инструментите. Това ми е храната, тя е доста. Това са ми буклуците, това са ми рудите. Това не знам, що е тук. Маре, тук се остава. Тук ми е дравцето. Доста събирах за това. Тук ми е капка. Какъв нищожен. Не съм нищо капка. Даже се чува дали тази дупка да ми остане втори вариант за къща, пък това ми е къща вече. Абе, айде, драга, има ли някакъв начин да направя това моя world на мултиплеер, ама да не го редактираме такива неща? Да, може. Как? Само, че трябва да имаш... Как се казваше, бе? Аре, кажи го, бе, как беше? Кажи смисъл. Кажи смисъл на тази програма. Смисъл, то не е за обяснение. Смисъл не може да се обясни. Абе не, бе. Кажи смисъл на тази програма, за какво е? Той ми каже. Този свят, смисъл... Ама има си реално IP. Не, реално на IP реално вече няма. В смисъл, аз мога да си направя. Спокой, аз мога да си направя. Нямам конзола. Димитриев ли? Да, аз ще му хакна компи, ще му сградна конзолата. Да. Да, бе, аз ще му хоствам сервер и той без да знае сервера си работи. Тя не е толкова... Тя неговата конзола или за Skybox сервера, не си матиш или пък за този сервер, ето аз му правя там глупости, аз снима са прави на Иван Звездев. Този нашия Иван Звездев правеше супер проститутка. Нещо не му се сторило добра офертата и решил по трудния начин. О, пак ми спре мишката. Айде бе, жична мишко, айди ма. Поправих я. Какво видялите? Свърши ми батерията. Сега се върна си на батерията на мишката. Да после. Оправи се. Сега направим стълбички. Сега ще рамнината на майкни глаза. Айде. Тъй, че ето така му се преместа живее. Не знам, чува се. Да, тази дука може би за първа нощ, но не стих. Кръшхара тук се останава. Там ще направя една рибарска къщичка. Ето там, терчената. Даже и сега ще направя. Там чука не спира цепи. Бахи мамата. Не, аз хем приз. Камък. Защо ми е камък, бе? Не ми е камък. Дърво ми трябва. Толкова ще ми стигне. Сега здрага, като свърши клипа си говорим, ще се опитам да го направя това на... се опитам да го направя това на сервер. Тая бабата мишка, тягне сме на батериите до после. Тъй върна се. Окей. Бързай, няма да... Сега трябва да ми се къде да направя това. Ето. Да, дали ще е таки красива. Но ще е така крайбрежно ще Леко. Никога не обичам. Не се привличам, често унижавам, редко. Често нарушавам, никога не става. Често нарушавам, редът и... Ти чули го, е? Не, чувам така какво си говориш стихчета.
Да ти го кажа ли? Не, давай, казвай. Никога не обичам, трудно се привличам, често унижавам, рядко уважавам, често отмъщавам и никога не съжалявам. Това подкъде биде. Еми, не то. Браво. Ама знаеш какви глупости? Чай си представям. Чай се да включим. Yo, spell dry hot. Fucking bitch. Дълго съм била, нагла съм била, кучка съм била, повърхността съм била. Аз съм курва съм била, Анастасия е курва и аз съм такава. Ама истината е една, който обижда, завижда. Значи като съм казвал на грозната ни съученичка Светла, че е селянка, съм и завиждал. Да, бе! Да, елате, завиждава съм и на това. Курва с курвите. Бати курва с курвите е това нещо. Бахиманата. Който вижда, завижда, който привижда, му се привижда. Фак. Надали ще успея в този клип да направя грозната ни крайбрежна къща. То нямам запласи. Грозната светла. Еми, тя е грозна като къщата ми, деца правя. Абе тя позна баба с бъс. Абе аз чуда къде си забри тая пикова стуна, че нещо и Абе, бата аз си кажа, сега като тръгнем най-съм на училище, ще приспам. То оставало време. Ще има време да се науча да се боксярам хубаво и ще разкажа играта. Абе направи тресния и ще падне. Това ще каза това. Това работи неща. Гай ще ме удари. Пъле. Гай ще ме удари. Той е по клуб, я ще кажа мерси. Исках това признание 2 месеца. Аз съпа малко Saints Row, не знам. И твоята мишка ли е с батерия? Моята е бежишна. Моята така. Окей. Знаем, че често ума ми е ултра малумно, грозно, тъпо и грозно. Нещо. Но просто аз не съм най-големия модератор на света. Ама като видите какво съм си направил за рождения ден, който е след 4 дни, направо ще яхнете на земята. След 4 дни стана... Айде да не кажам на колко ще ни падна чапките. На 13? Ми да, на 13. 13 естествено. Че? Майко, дъбстепа нещо ми влияе гадно. Вече не спирам си на никога. Туриста? Да. Това е случайно. Окей. Аз съм с това може да не ми стигне. What the fuck? Окей. Грозната крайбрежна къща моя. Миличка, красивичка. Грозна, наумна къща. Кога ще бутнаше скоро. Ай, че си стопа видеокартата. И какъв е този звук? Това от Saints Row, като си намалявам звука. Ау! Едно игра Head Soccer. И ми овкат като ги ритам. Между